Let's see who will win this match. Will it be Stanislav Chakarov or will it be Raul Albiol? What do you think? Do you think Raul has even the smallest chance of winning this game? Oh, beautiful! Absolutely beautiful. Lionel Messi strikes in 22 and Stanislav Chakarov has the lead. It's a wonderful finish from Chakarov, isn't it? Здравейте, приятели! Как сте и добре дошли в моя канал, вашият FIFA учител WikiBG, тук с 9-ти епизод на нашата серия, където цъкаме кариера. Както виждате на вашите екрани, днес ще бъде уникален епизод със сигурност, понеже играем нов мач за световните квалификации. Точно така, играем срещу Румъния. До момента под мое ръководство България е играла един мач срещу Испания, направихме 0-0, можехме дори да ги бием. Вярвате или не, т.е. вие гледахте мача, знаете, че можехме да ги бием. И нека да видим сега класирането в нашата група. Имаме за цел да се класираме за световното. Нещо, което ще бъде изключително трудно. Така, Испания и Полша са първи, съответно с 10 и 9 точки. Гърция трети. Бре, и Гърция те има 9 точки, бе, това хич не е зле. А ние изоставаме от втората позиция с 5 точки. Това не е никак малко и сега ще играем срещу Румъния. Те имат една победа и 3 загуби. Ние сме малко по-добре от тях и имаме едно равенство. Задължително трябва да ги бием. Ние Испания за малко щяхме да бием, пък какво остава за Румъния? Испания за малко щяхме да бием, пък какво остава за Румъния? Естествено няма да подценявам матча, то как и да го подценявам, като те дори Румъния имат по-добър състав от нас. Така, приятели, готови сме за матча с Румъния, но преди да започнем искам само да ви кажа, ако искате да продължавам с тези серии, да качвам дори повече клипове, да има драфтове и така нататък в моя канал, палци нагоре, можем ли да ударим 600 харесвания за този клип, ще бъде абсолютно невероятно. И също така за тези от вас, които все още не са се абонирали, направете го, защото така ще получавате известия всеки път, когато качвам клипчета в канала. Друго много важно, както знаете, аз чета и отговарям на всеки един ваш коментар, това малко ютубери го правят. Но отделям време и за това не знам как, понеже в момента цъкам и Food Champions, качвам видеа в два канала, направо не знам как ми остава време да спя. И понеже доста от вас ме питат кога ще обявя тази новина, която е свързана с моята професионална FIFA кариера, ще бъде следващата седмица, приятели. Айде, готови сме за мачът с Румъния. Надъхан съм на не 100 ми на 1000%, трябва да ги убием. Гости сме на Румъния. Така, айде. Айде, всичко е готово и между другото много от вас все още не знаят, но играя на World Class, приятели, понеже четох някакви коментари, на които пишете смени от Professional на World Class, ами сменил съм отдавна. Това, че бия примерно Ливърпул с 3 гола не значи, че все още съм на Professional, преди всеки матч виждате, че игра на World Class. А също така прочетох и, че някой от вас иска да игра на Legendary. От моя страна няма никакъв проблем, обаче съм сигурен, че на вас няма да ви е интересно, гарантирам ви. Точно поради тази причина ютуберите не избират да играят на тази трудност, понеже е доста скучно за зрителя. Компютърът разиграва супер много между защитниците, абе не е приятно. Тонев, Ивелин Попов, звездата на България. Айде сега, ще стане ли този пас? Стана! Това трябва да го завършим, Галапинов! Какъв пропуск! Какъв пропуск? Как може, бе? Това световни квалификации, как може да изпуснеш оттам? Не е случайно, че има 69 скила явно. Как ще да концентрираме се? Много добри пасчета. Ивелин Попов. Галабинов. Браво! Не знам как го направи този пас, малко странен беше. Миланов към Тонев. Страхотно залъгваме! Тонев! Ще успее ли оттам? Това се удари в Попов, мисля? Не! Доста голям натиск правим срещу Румъния. Нищо, че сме гости. Нищо, че те имат по-добър състав. Нов тъч. Стабилен натиск в началото. Натиск. Малко ми се оплете езика. Така, айде сега. Тонев. Попов. Ще стане ли? Гереда! Галабинов! Нова гереда! Чак и гласа ми се промени. Не. Какво беше това, бе? 2 греди. Браво, бе, това се иска. Галабинов! Ето го шанса, Попов! Нов пропуск, нов шанс. Не, какво се случва? Изпуснахме около 3 гола до 22-та минута. Направо, в момента вие не чувате коментатор, аз на слушалките го чувам и той е шокиран като мен. Как може толкова положения? Не, ядосах се много се ядосах, наистина. Хайде сега! Попов ще стигне до тази топка, ще стигне. Въпросът е какво ще правим като овладеем. Ами възможно най-доброто нещо направихме. Тонев! Миланов! Сменяме посоката. Малко ни издържаха, но нямаше как да доспа за такова нещо. 0-0, наистина въобще не съм щастлив от
Факт е, че резултатът е все още такъв. Вижте, искам да видя статистиката. Гледайте за какво става въпрос. 6 удара, 4 във вратата. Няма значение, че владението на топката е 50 на 50%. То се вижда кой е по-добър отбор на терена. Ами излизаме второто половина да ги смачкаме. Айде! Ето, айде Галабинов. Какъв фал видя, бе? Ей, това съдия не е нормален, честно. Това си беше, ама не на 100 ми на 200% игра за топката. Ние си играхме с топката. Ало. Айде сега. Попов. Ще стане този пас за него. Айде, Ивелине. Ивелин Попов. 1-1. 1-1 с вратаря. Ах, това беше много слаб удар. В последния момент ни притисна защитника и заради това не се получи. Правим смени. Ще правим смени, защото тези пропуски вече дойдоха в повечко. Какво става? Миланов е леко контузен явно. Кой да пускаме сега? Тошко Неделев влиза на мястото на Миланов. Чочев е бавничък. Караченаков ще влиза със сигурност. И само на кой е на място? Няма да е на Тонев. Така. И тук ще направим една рокада, приятели. Пускаме Тонев като нападател с Попов, понеже е доста бързичък. И Владо Гаджев ще влиза на място на Галабинов в центъра на терена. Айде! Ах, отново не можахме с този пас. Но виждате какво става. Румънците просто чистят топката на посоки. Това е. Живко Миланов. Пасите за Тонев. Има я бързината принципно. О, супер, сменяме посоката. Тонев. Продължава да владее. Гаджев. Мале, какъв лош контрол на топката има. Айде сега. Айде. Ех, колко грешки. Вижте този шпарат, обаче топката все още е в Румъния. Опасно, трябва да спираме Андоне. Правим го 72 минута. Айде бе, те нямат дори удар този матч. Как може да е още 0-0? Тонев. О, какъв пас за Тошко Неделев. Малко е бавничък. Даже не малко, ами доста. Отново тъч. Не, даже няма тъч. Какво стана, бе? Този как е овладя тази топка? Ето, ние овладяваме. Топката си остава в играча на Румъния. 75-та минута. Тошко Неделев. Айде, ще стане ли този пас за Тонев? Ето го шанса. Тонев! Какво става, бе, хора? Вие видяхте ли това? Не. Нямам думи, просто с такъв отбор, с такъв финишинг много ще бъде трудно. Айде, не сме се предали естествено, но пропуските, този матч може да е 6-7 на 0, реално. Пасът, тук грешка на румънците, Караченаков. Шанс! Ивелин Попов. Сменям. За малко да се получи. Айде, 83-та минута. Искам преса да видя. Ето я, Гаджев. Айде. Какво беше това овладяване, бе? Шансът. Ето го шансът. Тонев. Нов шанс. Неделев. Айде, бе, паса направи, бе, човек. Няма нищо. Айде, играйте, бе. Няма, свири. Не, искам да видя статистиката, честно. Този матч ме остави без думи. Как да имам мотивация да продължа да играя квалификациите, като... Вижте, просто нямам думи. Нямат удар във вратата. Ами, това е. Изпуснахме брутални шансове просто. Приятели, вижте какво става в нашата група. Задачата да се класираме за второто е почти невъзможна. Така, Испания имат 4 победи, едно равенство, това е равенството срещу нас, 13 точки, те са ясни. Полша са втори с 12, те също се представят уникално добре. Гърция са трети с 9, ние сме с 5 точки. Това означава, че от втората позиция ни делят 7 точки, а до края остават 5 мача. Трябва да направя всичко възможно, да ги взема и 5-те, но вижте сега, следващият ни мач е може един мач за квалификацията, гостуваме на Испания. Не. Трябва да си вземем всички 5 мача до края, за да имаме някакви шансове за класиране. Това означава, че трябва да бием Испания като гости. Защо да не ги бием? Ние първият мач с тях в България изпуснахме доста положения. Има Георги Миланов е контузен. Това осложнява още повече задачата.
Лошо, приятели. Аз все още не мога да повярвам, че не успяхме да бием Румъния. Матч трябва да е поне да завърши с 7-8 гола разлика в наша полза. Добре, сега ще направим обаче малко промени. Галабинов го заменяме с Тонев заради бързината на втория. Неделев ще играе зад нападателите. Така. Къде е Карачанаков? Ето го, Карачанаков ще е в халфата линия. Ами това не е състава. Вижте просто с какъв състав излизаме срещу Испания. Няма начин, Миланов е контузен. Въобще не съм се отказал, като видях как надиграха Румъния. Аз просто не знам как е възможно този мач да завърши 0-0. Не знам за кой път го казвам. Съжалявам, че се повтарям, но все още съм в шок. Нищо. Излизаме гости на Испания. Фаворита в групата имат само едно равенство и той е срещу нас. Трябва да им объркаме сметките отново. Айде България! Айде. Не трябва да им даваме да правят атаки. Не трябва да стига до нашето наказателно поле. Точно така. Абе какъв фаул отново видя този съдия? Нито съм, дори бутона за такъл, за отнемане на топката да кажа на български, дори него не го натиснах. Нямахме сили да я догоним. О, перфектен си Тошко! Айде сега! Тонев! За Ивелин Попов! О, финта се получи Александров! Мишо Александров! Попов. Търсим някакво пространство. Александров! За малко. Айде! Продължаваме с натиска. Колкото е смешно да звучи, натискаме Испания като гости. Айде! Не трябва да минават центъра. Не го минават. Не, той ще го минат, защото нашите хубаво отнемат топката, но после са супер неадекватни. Така, Славчев, Карачанаков. Ивелин Попов. Страхотен пас за Мишо Александров, но той се забави. Айде бе, какво се въртят около топката тия? Гледай ги. Айде, направете един пас бе! Айде, 3 минути продължение. Този пас ще стане ли? Карачанаков! Айде бе, докато не си уверял. Супер малко стамина. Сменяме посоката. За малко. Позицията ни в групите е такава, че длъжни сме някакси измъчено, не знам как, но трябва да вземем тази победа. О, добър пас, Попов. Страхотен пас, Гачев. Връща Попов. Ето го гола. България победа. Като гости на Испания сега ще върна старата формация. Ще върна отново 4-1-2-1-2. Нереално, просто нереално изпуснахме 150 хиляди гола срещу Румъния, вместо там да се победим, ние вкараме с първо положение срещу Испания. Това е FIFA-та. Така, връщаме отново тази формация. Малко по-сгъстено да стоят на терена. Добре. Айде! Повеждаме на Испания като гости! Айде, трябва да се чува сега българи нации от трибуните, има някаква гостуваща агитка. О, каква игра в защита! А сега ще можем да направим контрата! Защо да не можем? Айде, Тонев! Най-бързът ни на терена! Тонев! Добре, срещу Рамос не може да искаме нещо повече, това ще е корнер. Къс корнер ще правим. Александров. Айде сега да пробваме центрирането. Бе не там! Въобще не исках там да центрира, нищо. Имаше ли докосване от играч на Испания? Да. Наши тъчат. Но лито. Това е опасно много! Айде Владо! Браво! Даже има фаул срещу него, 65-та минута, 0-1 за България все още. В момента пресата на Испания е много силна. Александров. Стана този пас за Тонев. Айде Тонев. Давай. О, какъв пас за Попов, надявам се, че няма засада Попов. Попов сам ще завършва! 2-0, 0-2, т.е. нямам думи за този завършващ удар. 2 шанса срещу Испания, 2 гола, но и те нямат кой знае какви шансове срещу нас, някакво 100% положение. Това няма никакво значение, 0-2. България води като гост на Испания, това е напълно нереално и в момента ме е още повече яд, че изпускаме точките с Румъния. Ние ги убихме тях. Няма значение, в момента е важно, че като гости водим с 0-2. Айде! Браво бе! Много добре! Дали няма да имаме шанс дори за трети гол? Александров, сменяме посоката, изчакваме пас! Айде сега! Това беше близко! Айде!
Живко Миланов, о, колко е изморен. Миланов! Мале. Този удар отиде в тъж, това беше удар, приятели, не беше пас по въздух. Няма какво да я правиш там. Няма, просто те нямат идея какво направя с топката и сега вече се очаква последния съдийски сигнал. Ето го, България победи Испания като гост. Много съм щастлив от този факт, приятели, но все още толкова ме яд за този хикс, който направихме с Румъния, ние ги съсипахме направо. О, супер новини! Полша правят хикс с Румъния, което значи, че губят точки. Това е много добре. Основният ни конкурент за една от първите две позиции, Полша, губят точки. И така, приятели, след този брутално як матч с Испания, още не мога да повярвам, че победихме като гости. Сега е време за ново уникално изпитание. Ще играем срещу Манчестър Сити за Премиер Лиг с Кристал Палас. Домакини сме. А да видим какво става в класирането обаче. Кристал Палас първи сме, водим на Мидълсбро с 9 точки, трети са Манчестър Юнайтед, те са с 11 точки по-малко от нас. Къде са Манчестър Сити? Манчестър Сити изненадващо или не? Всъщност няма как да не изненадващо, това е супер изненадващо. Те са на 11-та позиция, само 2 победи от този меч, 6 равенства, 3 загуби, 12 точки. Ами, играем срещу тях, трябва да ги смачкаме. Просто още ме държи от матча с Испания и съм супер надъхан. С този мач ще завърши и този епизод, който се очертава да бъде най-добрият до този момент. Аз ме питаха с какви тактики играя в кариер мод с Кристал Палас. Ето ги. В момента може да ги видите 75 на спид, 50 пасинг, 75 на chance creation, 50 кросинг, 75 шутинг, пресата е 35, агресията 70 и тимовите 30. Айде, готови сме за матчът с Man City. Както виждате, World Class 5 минути, мачкаме. Айде, начало на матча срещу Манчестър Сити сме, нищо че са на 11-та позиция в класирането. Това нищо не означава, все още си имат много по-добри играчи от нас. О, какъв шанс, браво. В последния момент страхотна изява на нашия защитник. Манчестър Сити, не е лошо центриране, но и много добра игра от Фламини, но този пас беше доста лош. Поправяме грешката за момент, после отново топката е в Манчестър Сити. Айде, скочи, гледай го. Айде. Какъв шанс за Манчестър Сити и пропуск. Казах ви, това че са на 11-то място не означава нищо, все още имат доста по-добри играчи от нас. Браво! Айде сега, Таузанд! Ще стане ли този пас за Реми? Стана! Айде, Реми! Сменяме с боди фейнта посоката, Реми! Дали това няма да е гол? Какъв рикошет в последния момент вратаря сби топката, това ще е корнер. Реми! Кабай! Супер! О, пасовете са много добри. Реми, Бентеке. Перфектен пас. Таузанд 0, т.е. 1-0. С този път не сме гости. Домакини сме 1-0 за Кристал Палас. Таузанд. Откриваме резултат срещу Манчестър Сити. Какво правят Кристал Палас през този сезон? Направо се едно гледам Лестър от миналата година. Повтаря се историята на Лестър. Един отбор, който не е фаворит дори за топ 6. Кристал Палас. В момента сме първи, не само че сме първи, водим с супер много точки на втория, третия и така нататък. Стърлинг. О, това е опасно. Тази атака е опасна. Гарсия. Какво правят моите защитници? Леле. Ако бяха вкарали по такъв начин гол, да задържат топката Man City. Нямат 100% положение, но задържат много повече от нас. Манданда сега спасява. Браво. Това беше опасно. Каза ви, въобще няма да е лесен матч с Манчестър Сити. Въобще не се залъгайте от това, че те са на 11-та позиция в момента. Играят си, все едно са първи. Нали, двойната смяна на посоката. Да, още веднъж. Точно правих паса и ни фаулираха. Имаме фаул сега. Имаме фаул, да видим кой ще го изпълнява. Мисля, че ще заложим на Кабай. Да, айде Кабай. Кабай? Не, това беше много лошо изпълнение. Не успях да завъртя на лора, както трябваше да насоча в другия ъгъл. Разстоянието е супер голямо, но що да не пробваме, приятели? Защо не? Айде, Кабай! Леле, какъв удар! Какъв удар се получи само? Вижте само пресата на Кабай! Страхотен пас, Бентеке! Тук може да свърши всичко, Бентеке! Ще завършим ли? Леле, какъв пропуск само! Ще стане ли този пас за Реми? Реми! Айде, далечния гъл! В далечния гъл исках да я бия, не във вратаря. Дори насочиха на лора в далечния гъл, не знам защо не се получи.
Така, минутата 88, това е корнер за Манчестър Сити, дори техния вратар е тук. Голяма грешка! А сега е Таузънд! Еми ще настигнем топката и това ще е точно както в миналия епизод. Точно както в миналия епизод. Айде Таузънд! Гол! Гол! Край на матча! 2-0! Точно в миналия епизод, мисля, че 8-ми, ако не се лъжа, отбелязахме същият гол. Тогава беше като гостувахме на Бърнли, поне по мои спомени, за 1-3, сега за 2-0, ами ще бием и Манчестър Сити, това е. В момента съм on fire, знаете тази фраза на английски. И така, край на матча, приятели, победихме Манчестър Сити, продължаваме да сме на първо място в Премиер Лиг с много убедителен аванс. И така, приятели, с тази победа срещу Манчестър Сити приключваме днешния епизод. Ами няма две мнения, приятели, това беше най-добрият епизод до сега. Вие какво мислите по въпроса? Чакам вашите коментари. А сега в момента искам да ви покажа, понеже в Премиер Лиг ясно първи сме, водим с над 10 точки на втория и третия. Вижте какво става в групата ни за световното първенство. За да се класираме, трябва да сме първи или втори. До момента Полша и Испания са на първите две позиции с по 13 точки и двата отбора. Полша загубиха и те точки срещу Румъния. Само че изчакайте. Така, ето, че цъкнах без да искам джойстика. Полша изгубиха точки срещу Румъния. Аз все още съм супер ядосен, че и ние направихме също нещо 0-0. Сами видяхте какво се случи, няма смисъл да повтарям. Така, какво трябва да направим, за да си класираме? Първо, да бием задължително Полша. След това, ако бием Полша, ще скъсим дистанцията на 2 точки, което означава, че те след това трябва да направят хикс или да паднат от някой, за да имаме шанс за топ 2. Ами имаме ги шансовете. В другото скоро ще има около 5000 абоната в канала, което е нещо абсолютно нереално за около 15 дни, толкова много хора. Благодаря много за подкрепата. Ако този епизод ви е харесал, палци нагоре, ако сте нови, абонирайте се. Също така, разбира се, ако нямате търпение да гледате следващия епизод, който ще бъде утре. 10-ти епизод утре. Моето име е Стас, беше изключително голямо удоволствие да направя това FIFA 17 видео за вас, приятели. За последни новости около мен и моите FIFA 17 видеа, последете ми в Twitter, Facebook, Instagram. Всички линкове са в описанието. Чао!